да иска разправи, иска скандали. Където и да си, България вече е по-близо. С новия канал BTV Cinema. Гледай от целия свят на Voyo BG. Ето това се казва кауза, това се казва идея. Браво! Какво ще сготвиш днес? Избери от безброй рецепти в bistro.bg. Търси, избери, сготви. bistro.bg. Сайтът, който готви заедно с теб. Хей, видя ли новия Lady Zone? Има всичко. Истинско съдържание. Разказано от жени като мен и като теб самата. А тази вдясно ми е личната треньорка. Не, другото дясно. Точно. Lady Zone. Вдъхновена от живота. Това са столичани в повече. Какво стана? Забавлявайте се с сериала по BTV Cinema. С любимите ви герои. Не искам братче, искам гадже. Смешните ситуации. Майко, това полуде. Яките лафове. Херердан, кмет, бюргермайстър. Пъй ти си една пушка. Гледайте столичани в повече по BTV Cinema. Какво ще сготвиш днес? Избери от безброй рецепти в bistro.bg. Търси, избери, сготви. bistro.bg. Сайтът, който готви заедно с теб. Той е симпатичен. Много е красива. Очилата му отиват. Има много хубави очи. Малко закъснява. Много е точна. Бързо му минава. Лесно пали. Танцува добре. Страшно дърво е в танците. Задава нелепи въпроси. Знае на всички имената в парламент. Обича шоколад. Преди обед, всеки делник по BTV Cinema. Дълга закуска. Достатъчно време. Уикенд настроение. Интересни истории в приятна компания тази събота и неделя. Всеки уикенд по BTV Cinema. Какво ще сготвиш днес? Избери от безброй рецепти в bistro.bg. Търси, избери, сготви. bistro.bg. Сайтът, който готви заедно с теб. Аз не знам дали съм за тук. Шефче, донеси 2 кафета за нашите прекрасни клиенти. Отвори си устата. Психиатрията е в съседната сграда. Отиваме, човек. Гледайте комиците и приятели по BTV Cinema. Ти за къде се сядаш? Отивам в София. Ти ще си живееш живота. Искам да ме местим Къде? в Силистра при Лелево. Без такива. Лучко. Зара ми открадна пари. Не, засядане. Благодаря ви. Много те познае. Къде остана мързеливеца, който познавам? Приготвил съм всичко. 300 кюфтета, 300 кебабчета и бири 100. Ами аз слизам. Край! Аз нямам повече син! Гледайте най-добрите български сериали по BTV Cinema.